Свършвам работа и дим да ме няма. Стягам багажа и дим да ме няма. Изключвам телефона си и дим да ме няма. Защо бягаш? По всякакви причини, основно заради тренировки, но и просто защото не ми се седи тук и да. Бягам, просто съм футболист и имам много отсъствие, защото ми се налага заради тренировките и мачовете. Ами защото понякога в конкретни часове от така известния лайфстонг в тази гимназия няма никакъв смисъл. Никакъв. Разбирам. Когато не ми се седи в час, ставам, взимам си партакещите, тръгвам си. Има едни тиктокчета, ако сте ги гледали с първия чин през вратата. Да, аз бях на последния чин, пак през вратата, но просто отивам на кафе. По-полезно е. Разбирам те, да. Колко отсъствия имаш? Миналата година бяха 200, всичките извини, на края на годината. Тази година са 102 за сега. 130. За тази година. Да. Около 110. За тази година. Да, което е малко сравнение с другите. 64 до момента. А за миналата? 244 или нещо подобно, не съм сигурна. Имам 80 отсъствия. Кое ти липсва най-много, когато отсъстваш? Интервюиращата ми липсва. Тя ми е другарчета по чин и както и другите мои приятелки, с които оцеляваме всеки ден заедно в училище. Но въпреки това не идва. Не вярвам. Вики, Славея и Жоро и Цвети от класа ми. Понякога и Майя и Ния. Кое ти липсва най-много, когато отсъстваш? Честно, когато отсъствам, по-скоро ми е гадно, защото изпускам важни моменти с приятелите. Кое ти липсва най-много, когато отсъстваш? Отсъствието, защото го няма. Често не ми пишат отсъствия. Затова имаш толкова малко за тази година, нали? Да, за миналата също. Какво те кара да искаш да отсъстваш от училище? Просто защото тук много често нищо не правим, малко загуба на време и да, знам, че мога да свърша по-полезни неща навън. Ами основно, за да си наваксвам вкъщи с ученето, защото съм доста по-продуктивна. Също заради състезания. Понякога излизам и виждам, че времето навънка е малко по-лошо и преценявам, че е по-добре да стана в уюта на дома. Тоест ти не идваш на училище, като е лошо времето. Да. Днеска нямаше да дойда, ама трябваше да присъствам на това специално интервю. Разбирам. А какво те кара да искаш да отсъстваш от училище? С имена може ли? Може. Аз ще го спестя. Айде, нека, Конкретни преподаватели, които вече не са на територията на училището. посочи. Не българска националност. Чакаме имената. Те са две опции. Двама си тръгнаха. Двама дойдоха, трима дойдоха, няма значение. А кое те кара да искаш да не си на училище? Може би имам чувство, че мога да свърша доста повече неща, като не съм на училище, отколкото като съм. Разбира се, в дни, в които е по-лежерна програмата. Примерно дни, в които имам профил, не гледам да не пропускам много. От кои часове бягаш най-често? Немски. Кратко, точно и ясно. Няма тайни тук, може да си кажеш всичко. Английски. Няма определени часове. Просто когато се наложи. Английски, немски, може би математика. А защо? Просто защото, не знам, по-немски сега след изпита, какво да правим? И по-английски, по принцип си е така, дано госпожа Синятинска да не гледа, че после... Ще ти липсва ли училище след като завършиш? Да, сигурно да. Сега не искам да седя тук, но после ще... Това ли беше? Да. Нарочно? Да. Английски. Добре, кажи ми някаква забавна история, когато си отсъствала. То повечето интересни са защо съм закъснявала страшно много, но една наскоро избягах от последните 3 или 4 часа, за да се срещна с един човек. Обаче този човек много закъсня, понеже пътуваше. И се наложи да вися навънка, докато не стане време за тренировка. Заслужаваше ли си? Май да. Преди време имахме класно по немски и аз не бях много подготвена.
имахме коледно парти от волейбол и аз реших просто, че ще отида на коледното парти, защото е доста по-важно. Значи ти нито си дошла на училище, нито си подготвил за класното. Точно така. Браво, аз съм горд с теб. Радвам се. И смяташ ли да почнеш да идваш по-често? Това Да имаш повече време с нас. Това не зависи от мен. Това зависи от задълженията ми. Тази година повече ли отсъстваш от миналата? Не, и искам точно заради това да отправя специални благодарности към госпожа Синадинска, която пожертва нашия клас, за да преподава на 12 клас. Госпожо, много ви благодаря. Свършвам работа и дим да ме няма. Стягам багажа и дим да ме няма. Изключвам телефона си, дим да ме няма. Ей, да ме търсят неизвестно време.